Зрители всички, които ме гледате, аз съм Алфи и днес цъкаме League of Legends. Както знаете, в YouTube канала ми има два плейлиста: League of Legends и EOCraft. Аз тук ли трябва да съм? Аз трябва да съм, да. Чакай. О, нещо не пишат в чата, ама. АФК Тристан, АФК. Да, докато включи OBS. Чакай, I'm back. Тук съм. А? За пръв път виждам как е Моргана в игра. What the fuck, man? Ого, пребиха ме тука. Тука ме пребиха. Пребиха ме. Аз умрях. Не. Аз как оцелях толкова време? Това не е възможно. Това не е възможно, хора. Както знаете, някои, които следят фейсбук страницата ми, повечето снимам на League of Legends и на Minecraft. EOCraft, т.е. И CSGO понякога. Не, аз умрях. Как живея още? Добре, вписа са друга. Куприма трябва да ми вари, че да не ми лаги 2 фрейма. Майко, човек. Викалям в кръгче. Чата не го следя. Пребиха ме. Не, сега. Кой какви айтеми си е взел, да видя? Ти си взел мана. Ти си взел такова, искам да го. Какво си е взел? Лесандра. Окей, и сядам спокойно. Сядам да си купя някакви айтеми от шопа. Както е шоп, бе. Както е шоп. Ако трябва да си купя Health Potion. Мана е това. Окей. А так, димич. 70 хелт на атак димич. А, защо имам два? Сел. Единия ще го селна. Идвам, стигам, не съм авка. Ти стана авка. Идвам. Няма никакъв лак. Поне за сега. Има лак. Има. Затова не снимам много на лига. Що тя е лак. Идвам. Спокойно, аз съм тук. Тук където някъде май бомбички. Не, умрях. Защо изпри яма, тъй като не знам какви действия имат героите. Хелп, той го оставиха там сам. Нищо не разбирам от лига.
мръсна. Човек, защо има тая кука, тоя робот скапан, долен, майка му на ебба. Къда мръсне? Путката ти леваш. Дистат damage. Health regen. Слушай, купува ли тия рекомент? Да. Всички ти пари за тук. Или трябва да си дам? Не трябва да има. Прави това. А пък 4 за какво е? Да си го поставим. Идвам. Затова вече хора няма да снимам на лига. Ще снимам само в Gaming BG TV. Ще я там да превключа на EvilCraft. Нали с хората, които искат да цъкаме сервер. Ще опитам главния. Дали иска да цъкаме сервер в EvilCraft и да снимаме. Аре, лати ми е. Скачайте ми. Не, стой, бате, нищо не съм ти казал. Стия сега. Стия, лаги! Като котка. Като котка са. Не. Няма да стане. Успях. Убих един бот. Не убиха ме. Аз на хората давам килове. Много да играя като андерлок. Чакай да идем в шопа, кой има за плани. Биг. Тристана биг. Чакай да пиша, да. I'm big. Аз съм Тристана голям много. Да, аз съм голям много. Еми, кора правя. Много съм в лига. Дай сега, ала е там скоро купувам. Който ми падне, който вземам. Ето, това го вземам. Това го взех, нали? Окей. Добре, сега почвам да ги килвам. Ай, лачи ми сега. Help, лаги. Защото там то сакам да го раздавам скоро. Вира да снимам много. Ще идя този епизод да го пратя при този Gaming BG TV. Ще ги питам дали може да снимам в EvilCraft сервера си. Бо трябва ми attack speed. Бо, колко бавно става това? No luck. Аз мога да килвам само миньоните. Тай да се каже. То си идва. Бягай. Бягам, баце. Ти ли си? Аз сега ще те оправя. Антинито реконект. Какво? Санах. Ще ги задържа. Аз мога... Как на един хит ме остана толкова димич? Ах ти читър. Читър скапан. Какво си купуват хората от чопа? Искам и аз да си купя. Значи те са си купили две такива. Искам да видя той какво е купил. Той си е купил едно такова. Откъде толкова пари? За това. Бъде ти си дал за
Алексей Скирк. Откъде толкова мания, че той си го купе нещастник. Ще си купя едно такова. 500 хилт. Само не пишете репорт Тристана. За какво да му репортват? Фейсинг, чакай. Фейсинг, кора правя нубса, който иска да спами, не следа чат, не следа нищо и балса ми в устата, че ми мръсни. Да пием чай долу. Правят ми се като са прота има кила, са най-добрите да без тай. Не, стия. То, че съм мутно, тарана, ама. Аз си поддържаме тъс страна. Трябва ми атак спид, 2 на велосипед БГ. Ко? 2 на велосипед има българи. Ръто. Това е яко за ръто. Не, влак. Изгубих са. Кой? Майко! Боже, прости ми! Боже, прости ми! Боже, прости ми! Боже! Моля ти са! Охо, не, тук ще се умира. Тук ще се умира. Ето, казах ли? Те са чойтали. Окей, хак. Само съобщавам. От шопа кой да си купим. Атак спид ми трябва. Атак спид. Сериозно ли? Имам 14 милион кила, 5 умирания, 0 кила. No. CD пише. Чакай, защото натиснах това. Идва. Е, така. Добре. Тай сега W. Това не го знах с тя. Добре, че гледам клипчета на лол. Майко ще щупя мишката. Ако не щупя мишката в тази игра, няма да съм аз. Вау! Това не го... What the fuck? Тъй, че Gaming BT нека да кажат дали искат да цъкат моя сервер на EvilCraft. Връщай се назад, Тристан! Човек! Сега на лол в моя канал няма да снимам. Ще снимам на EvilCraft повечето. Тристана Бронз. Го плетите. Почвай. Чакай, не може да прочита. Тристана Бронз. Почвай да играеш Тетрис. Казах ли? Доста са гадни. Attack speed. Тези бутушки колко струват? 25 attack speed. Тия хората вече са си купили такива мечове. Яш. Откъде толкова пари той има, Дрейван. Аз ще та репортна после. Дрейван. Репорт Дрейван. Да, репорт Дрейван. Да, спрямо.
Не, бате. No! Окей. Нямаме такива жълти лиги, нали? Не, малки стотинки тия отстрани. И какво ще правим? Аре, стигай се. Значи хора, в моя канал Алфити няма да има някакви такива тъпоти на лига. Що тук? Човек. Тук става Кетчмания 2013. Джон Сина срещу Ренди Ортън. Всичко на Макс. Помагай ти! Не! Кога да точно е? Ах, майка ти. Човек, как ще да го напиша? О, това! 20 атак, тия. Кога да го взема ли това? Колко прави атак спид? Това го вземам. Вземам го, човек. Да, до 1000. Тия бутуши. Кой не съм купил, ли? Какво хората си купили вече? Стои такива. Къде са? Реджин, motherfucker. Окей, аз си играя само по той крила. Дясното. Дестро. Motherfucker, тук какво става, бе? Тук мелето на Макс, бе. Чакай да се присъедини мини! БГ... Чакай, не можах да прочета. БГ, I'm 20 level or... Чакай, идвам. Казах ви идвам, чакай ти, ме. Воу. Хакер. Чойта. Той е хак. Добре, аз къде трябва да съм? В гора, откъде трябва да съм? Той има сега такива бутуши. 25 атак спи. Атак демидж, той 130 атак демидж. По кяса ли? По кяса. Убийте го, дайте му малко тяганта. Тъй, че хора, които се питат защо Алфи не снимат неговия канал на LOL, и просто не снимам на LOL. Тази игра снимам заради Gaming BG TV. И понякога цъкам, когато няма какво да правя. Тъй, че хора, нека да питайте главния на Gaming BG TV, дали иска да снимаме в моя сервер на AOCraft. Няма никакви модове, просто да цъкаме там, да си оцеляваме. По-удобно. Не, пази се. Не му убивай, бе! Не му убивай! Той е хак. Чуй, ако биш в моя канал да го качвам, тъй ще да го написвам, че... Това какво е? 10 атак демидж. Това пък... Идва е. Това пък какво е? 250 хил. Кой не можа да купя ли лаги или цяло OBS? Чакай, surrender. Yes. Окей. Дай тук
Те да би... Кога го превзеха това е? Кога го превзеха това изобщо? Камилци. Сериозно, ние може да си чупим нашето. Дефит. Доста интересно. Тъй, че хора, надявам се клипът да я хареса. Ако е така, абонирайте се за този канал и харесайте този клип. С черен екран. Да. Това беше всичко от мен. Надявам се този клип да я хареса. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за този канал. Тъй, че не забравяйте да се абонирате. И това беше всичко. Надявам се да и харесват клиповете на Gaming BGT. И ако е така, знаете какво да правите. И това беше всичко от мен. Аз бях Алфи и до скоро.